ще се състои ли срещата ви? Помисли сега за човек, който те интересува и направим 3 варианта. Избери сега номер 1, 2 или 3 и гледаме. Номер 1, 2 и трети вариант. Така. Първия вариант, да, ще се видиш с него, всичко ще бъде, или с нея, не е важно днес, гледаме и за мъжа и за жени. Всичко ще стане много добре. Смисъл, срещата ви се случи точно така, като ти искаш и като ти мислиш. Втория вариант. Не. Няма да стане, но това няма да те разочарова, защото ти ще се намериш с какво да се занимаваш и няма да съжаляваш после. И третия вариант, за сега още не, защото трябва да намериш правилния ключ за този човек. Той още не разбрал точно каква си или какъв си, какво искаш и какво може да стане от вашата връзка. Затова, може би, още не е готов за среща.